Добър ден! Добър ден! Честит празник! Какво правите тук? Честит празник! Е, защо към опозицията този въпрос? Има управляващи. Въпросът е към управляващите. Ама въпросът е към управляващите. Вие от доста време вас съм виждал тук в Народното събрание. Винаги в Народното събрание се е твърдяло, което е и вярно, че кворума е отговорност на управляващите. И защо този въпрос го задавате на опозицията? Не знам, от вчера, днес, от цялата последна седмица, нито Кирил Петков, нито Асен Василев, нито Бойко Рашков са ми се обаждали да ми дадат някакви указания. Аз не знам какво да правя, а те са единствените носители на истината. Нито Кристиян Вигенин, нито Мирослав Иванов са ми разтълкували какво означава това и аз откъде да разбирам. Как да го разбирам? Откъде да знам? То е съвсем сериозно. Да ви отговаря, нали? Да ви... Празник на демокрацията. Спазването на Конституцията и законите на страната е празник на демокрацията. Не знам още. Още не знам, но ние сме либерална партия, Движението за права и свободи. Допреди малко заседавахме и с парламентарната група. Не можахме да вземем всички решения по всички въпроси. След малко още ще заседаваме. Въпросът е друг, че ние от носителите на истината, като нямаме указания, не можем да разберем коя е истината. А тълкователите са Кристиян Вигенин и Мирослав Иванов. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви.